Една малка черква в сърцето на Странджа планина носи духа на християнството цели 300 години. Устояла на времето, робството и комунизма, най-старата църква в Сливенска епархия, Свети Лука, в село Забърново, днес отбелязва своя храмов празник. В наши дни в Забърново живеят не повече от 50 души. В обезлюденото и позабравено село обаче се намира един от бисерите на православието – черквата Свети Лука, строена през далечната 1715. Въпреки че има спорове за точната година на нейното създаване, едно е сигурно – няма по-стар храм в региона. Нямало е олтар и тук минават руски войници, построяват олтара. Това е било мъжка, нали? Църква, тук е била женската, допълнително построена. Изградена по времето на турското робство, черквата, вкопана наполовина в земята, както е следвало да бъде тогава, не е променила нито за ден предназначението си на православен храм. Тя приютява в себе си и едно от първите килийни училища, където днес могат да се видят възстановени примитивните сметала и старите дъски, на които се е пишало с пирони. Така са учили, тук са варили боб, тук са съхранили, тук даже и терзии, нали, така са учили да шият. Първият учител е бил Петър Стоянов Даскала. Лично сливенският митрополит Йоанники отслужи литургията за храмовия празник на черквата Свети Лука. Той сподели, че последния път, когато е водил служба в Забърново, е било преди почти 25 години и тъй като може би вече няма да дойде тук, решил да дари на настоятелството православни книги. Сега говорят за реформи. Постоянно реформи. Реформите е кога се изповядваме. Реформите кога се покаем. Реформите кога се причастим. Оттам започва обновлението. За това, че духовността не е забравена, свидетелстват и двата църковни свещника, дарени на църквата от признателни потомци. Това е моето село. Тук съм израснала, прекарвала съм си ваканции тук. Селото е страхотно, църквата също. Уникална е църквата. От толкова много години. Просто тя го заслужава, може би. Най-много. Нашето семейство по традиции е настоятел на параклиса Света Богородица. Преди няколко години направихме ремонт на параклиса. Чувстваме като задължение, че трябва и за църквата да направим нещо. Въпреки че православната църква отбелязва деня на Свети Лука на 18 октомври, храмовият празник на едноименната черква в село Забърново се чества в първия четвъртък след 18, тъй като тогава, преди 300 години, е бил осветен храмът.